Здравейте, добре дошли в новия сезон на шоуто на Кристиян. Много ми е приятно. Стартираме точно в 8:05-10. Така че добре дошли на завръщането на шоуто на Кристиян в YouTube, български YouTube. Искам да се извиня на тези, които ме чакаха много дълго време. Този път съм събрал много сили, за да прекарам един успешен 2024 сезон на шоуто на Кристиян. Новия сезон е много по-различен от предишните сезони. Ето ме, че съм тук. Събрал смелост, нови сили и вече имам работа. Охранител съм в една фирма. Няма да казвам коя е фирмата, да няма спойлери. Вече си имам работа, вече си имам малко доходи. Малко си стъпях горе-долу на краката. Ето, нови обувки, нов часовник. И пожелавам от здраве да не се отървите. Най-вече от здраве, щастие и късмет. През новата 2024 година ще има много сезони, много сезони ще има. Ама основно днес стартираме на 18 ноември 2023 година. Така че се надявам да се прекарате добре с един готин весел човек като мен. Пожелавам ви да сте живи и здрави и в скоро време ще се видим пак. Довиждане, до нови срещи и не забравяйте да цъкнете лайк бутона в YouTube. Чао!